партия Величие, която застана за нас, вземе от делата и успя да обърне нещата. Съдиите гледаха по друг начин. Партия Величие подкрепя хората, на които са им отнети къщите. Тук сме да ги подкрепим тези хора, къщите да им се върнат. Продължаваме да следим историята с къщи за тъщи. Тези хора се хващат да направят къщи. Какво прави Бойко? Дига скандал с един от неговите хора, който не слуша и казва, вземаме на всичките. Прави и на 200 къщи за гости, как ще приберем. Така. Отиват на съд и се оказва, че тези хора са 100% изрядни и печелят делата. До мен е Николай, човек, който е препатил много. Това е земеделец, на който му изгориха техниката. Миналата година някой е минал и всички табана по ливните системи са начупени, нали така? Да. Терора не спира до тук. Минават с крави и мачкат над 500 декара. Не, има тези две момчета, които са от Ямбол. Тези следи от какво са? Електрошок. Това сме го казвали в Народното събрание. В Ружица, където на един земеделец му запалиха техниката, после му унищожиха продукцията, престъпници местни, Иван и Васил Бемката, сина му. Със земеделеца от село Ружица Николай Димов се намираме в триъгълника на властта. Поредният човек, който идва тук да разкаже историята, репресиите, тормоза на модела Борисов и Пеевски. Правим едно извънредно включване, понеже сагата с Върбица стана огромна. Моето семейство беше заплашено, щяха да изнасилват децата ми, щяха да убиват жена ми. На кмета хората скочиха да ме бият, скъсаха ми дрехите, щупеха ми телефона. Показвам Кирчо Добринов какво пише този човек. И проблеми да не месят кмета, защото не знам, умрели ще ви изкарам от Върбица. През тази една година кмета ни издаде заповед за събаряне на една сграда, която съществува вече близо 40 години. По намеса на Мердин Байрам залепиха им писмо, че е уволнена от работа. По нареждане на Мердин Байрам. Кмета Мердин Байрам е основното лице, което Делян Пеевски използва